Епизод на пълна драма Остров Пакатео. Отборите влязоха в двобой, дрън-трън, 1, 2, 3, тъпляс. Запознаха се с Куба Мечо. Точно така, с Куба Мечо. Страхът на Шон от зомбита този път му помогна, но не и на Джазмин. Шугър пък си върна на Сейми заради Ейми. И след като отбор Масклак спечелиха, а и за всеки случай, изпратихме Ейми и Сейми в урадието. Останаха само 9, което е добре, защото скоро ще са 8. Кой е рибаш тука и кой е махай се от тука? Да разберем. Тук пълна драма Остров Пакатео! Пълна драма Остров Пакатео. Ехо! Ей, ти, асистента! Стига си се излежавала! Ставай, ставай, ставай! Ставай! Намери храна за шефа си. След това ще те науча повече за злодействата. Да, започва да ме дразни. Пикникът е най-романтичният начин да се нахраниш. Стига да потиснеш мисълта, че във всяка хапка има буби или животински екскременти. Но аз няма да мисля за това. Не каза ли, че Скай се колебае да се обвърже сериозно? Не, тя каза само, аз също те харесвам, но... Това може да значи всичко. Навярно значи, аз също те харесвам, но повече отколкото ти мен. Ха-ха! Скай е състезател, амиго. Не е дошла тук да си търси гадже. Тук е заради наградата. А ти за какво? Не ме интересуват парите. Извинявай, би ли повторил? Стори ми се, че говори лудостта ти. Не би ли платил 1 милион за шанса да бъдеш с истинската си любов? Ще кажа на Скай, че си тук. Ще намеря Скай, ще я пратя при Дейв и после ще се разкрия пред Джазмин. Надушвам, че мозъкът ти работи, Скай. Хайде, изплюй камъчето. Кажи не, Шугър, какво те мъчи. Аз само... Дали има нещо между Дейв и Ела? Какви ли говориш? Няма начин. Да, благодаря, Шугър. Дейв флиртува с всички момичета. Какво? За какво говориш? Каза ми, че едното ми око е по-красиво от другото. Той ни разиграва като цяло стадо антилопи. Не го вярваш наистина, нали? Той само ти играе номера, Скай. Просто ти казвам да знаеш. Да, наговорих и лъжи, но скоро отборите ще се слеят. Време е да размътя водата. Шон, виждал ли си Дейв? На поляната е. Готов да разголи душата си за любов. Моят принц Дейвид ще признае скритите си чувства към мен. Дано само не е подготвил пикник. Моите дръжки ще изкълват всичко. Да, и за теб се отнася, Алън. Ела? Да, принц Дейвид? И Дейв става... направих този импровизиран пикник за... Слушам те. Той е за някой много специален. О, Дейвид, ти си толкова... Очаквам я да дойде всеки момент, така че би ли си тръгнала преди Скай да е дошла? Това е за... Скай? Разбира се! Аз само... Добре! Защо продължавам да го мириша? Скай! Поляна! Красиво е! Не мога да ти издам, но трябва да... Хей, отбори! Сериозно ли? Очаквам ви за среща. Време е да се посмея на вашата болка. Ще има и предизвикателство. Идеално! Да го направим! Но... О, не! Хей! Има нещо странно в този остров. Дърветата бяха по-близо вчера, а онази планина, там я нямаше. А аз съм 100% сигурен, че коалите ще ни завладеят в най-скоро време. Да ни завладеят коалите? Ку-ку-квак. Сериозно, нещо не е... Джазмин, трябва да ти призная нещо. Първо аз искам да стоиш далеч от мен. Ясна ли съм? Добре.
Омръзна ми от неговите неясни намеци. Първо се прави на мил, после злобно ме удря с прът, а сега ми носи цветя. Ако така ухажват в Канада, не искам да знам как предлагат брак. Давам Нела и Дейв още една минута и след това си тръгват от тук. Хей, докато чакаме, с теб можем да се разменим. Хей, това е ужасна идея! Крис се страхува от моя талант и естествена красота. Косата ми е природно богатство. Бебетата искат такава кожа. Аз трябва да съм водещ на това шоу. Ела, какво има? Добре ли си? Добре съм. Просто сърцето ми е изпълнено с тъга. Сетих се за нещо смешно. Мислех, че Дейв харесва мен, но ти си пленила неговите мисли. Той ме харесва. Да, съжалявам. И съжалявам, че се усмихнах. О, добре ли си? Още ли се усмихвам? Много съжалявам. Извинете, че закъснях. Аз бях... Няма нищо. Здрасти. Какви ги върша? Какви ги върша? Не мога. Аз просто... Какви ги върша? Днешното изпитание се нарича бой за храна. Този автомат приема само златни монети. Първият отбор, който вкара монета в автомата, печели и получава храна. Звучи ми доста лесно. Надявах се някой от вас да каже нещо подобно. Готвач, давам монетите на Алфонс и Пети, които сега ще избягат. Те се измъкват. Да вървим! Стоп! Не съм казал начало. Маймунките тръгват първи. Маймуната на Геноселак е с син на Шиник, а маймунката на Маслак е с Родо. Шугър, моля отстъпи от автомата. Какво? Никога ли не сте облизвали автомат с надеждата да вкусите от ухаещи на начо с сирене тако кремчета? Събудете се! Имам тайно оръжие. И така, можете да тръгвате точно... сега! Ще се върна за теб с един камък. Маймунката няма да се хване сама, Шугър. Стисло! Хайде де! Маймунката сигурно е стигнала до Бризбейн вече. Трябва да свърша една работа и ще дойда да ви открия. Работа? Какво? Повече няма да приемам заповеди от теб, Джасмен. Няма значение. Ще се оправя сама. Един злодей не може да бъде спрян от аматор. Макс, знаеш ли защо не те уважава? Защото е коравосърдечен и ужасно лош човек. Не, защото не си събудил злодеят в теб. Как смеш? Истинското зло е вездесъщо. То е зло към всички. Ако Джазмин и Топър не те уважават достатъчно, дай им един урок. Да, един зъл урок. Ще им покажа какво значи уважение. Скарлет напоследък предложи 3 добри идеи. Беше умно от моя страна да й позволя да ми стане асистент. Шугър, дай ми банана, а аз ще го разменя за монета. Не. Какво? Не си ми казал, че бананата е част от маймунския план? Повече ти се отдава елемента на изненадата! Крис! Много съжалявам. Годех маймунката и... Виждал ли си я? Не, добре, чао! После ми напомнете, вече не харесвам Тофър. Взех мобилния на Крис. Беше лесно, като да взема пари от маймуна. Ха! Това, че се изпусна на шийника, няма да ме спре да те търси. Капанът е готов. Щом отборът вземе монетата и се върне по този път към автомата... Ние печелим, а Макс загуби, ха-ха! Штрак! И ще се вдигнат във въздуха. Помогни ни, Макс, молим те! Ние загубихме! Не и докато не признаете моя зъл гений и ме направите ваш лидер. Да, така е. Ще получиш нужното уважение. Ама естествено, Макс, да ти си невероятен и умен и красив. Забравихте харизматичен. О, да, разбира се. Так му щяхме да
Трябва да потърсим Джазмин. Просто в твоето присъствие ставаме. Чакай! Не съм приключил още сценката! Хвани я и ще взема монетата. Да, Крис каза ли дали маймунките са били къпани или обезпаразитени? Подиграваш ли ми се? Плюй моментално! Ако така приключва всичко за Масклак, дали им направих мечешка услуга? Какво? Прекалих ли? Искате ли да видите много ядосана мечка? Аз... Затова останете с нас! Пълна драма Остров Пакатео! Ало? Търся продуцента на пълна драма. Чудесно! Аз съм Скрип Хакли от един голям вестник, за който със сигурност сте чували. Въпрос: на колко години е Крис Маклейн? 60 или 65? Така ли? Явно е имал труден живот. Не сте ли мислили за по-млад водещ с уникална коса? Ще ви звънна, пак бързам. Семето на раздора е посято. Хайде, коя от вас е? Значи ли това, че сред тези маймунки се крие нашата маймунка? А! Чий е този нашийник? Кажете! Не можем да се справим. Монета в стомаха на маймуна, заседнала в мечка. Можем да си я вземем. Трябва ни овесен мафин и развалено зеле. Не, гадост! Монетата е вътре, за това да закараме мечката при Крис. Да, планът на Скай с мечката е наистина ужасен и това ще ни погуби. Искам да знае, че ще съм добър приятел, но... Това е страхотен план! Не съм ужасен! Да го направим! Ела, Мечо! Ела, Мечо! Ела, Мечо! Ела, Мечо! Добър план, Скай! Май ме харесва! Сега трябва само... Планът си го бива, Скай! Вината беше изцяло моя! Тази подмишница мирише на изгорели гуми! Най-добрият начин да разберем в коя маймуна е монетата е като проведем неврологичен експеримент. Не е тайна, че огледалните неврони на приматите са хиперактивни, нали? Така че ще играем на повтори след мен. Добра идея! Използвай малко думи. Помощ! Помощ! Не искам помощ! Не искам помощ! Трябва да измислим нещо сега! Повечето хора трябва да избират между красота, грация и ум. Аз имам и двете! О, не! Ако можеше само един от нас да успокои тази мечка по някакъв музикално песнопоен начин и да спаси бедния Дейв. Ела, пей на мечката, изпей нещо! Аз не мога! Крис каза, че ако пак запея, ще ме изпрати вкъщи. Крис не е тук. Ай, кой ще издаде свой съотборник? Аз не бих. Той няма да разбере, Ела. Пей! Моля, побързайте, каквото и да правите! Хайде, маймуни, да ви видя ръцете! Който е готин да посочи към камерата. Вау! По-бавно! Обърквате ме! Хвърлете монета във въздуха! В мене! Благодаря ти, друже! Хайде! Готово! Хей! Къде отидоха всички? Въздух! Моля те, трябва да пееш, Ела. Добре, ще го направя. Време е за разходка, мили Мечо. Какво отбеляза капана? Защо да го отбелязвам? Знам точно къде се намира. Ето, знам, че капанът е тук. Планът беше единствено Макс да не попадне в капана, останалите да знаят, че е негова идея и да го изгонят. Сега трябва да го накарам да си признае. Няма да е лесно. Сигурно Скай е сложила капана. Ха-ха! Много бъркаш! Бях аз! Макс!
Оказа се много лесно. Лесно. С Мечо се вървим, сладуре той любим. Деня красив, си имам вече аз мече. Не съм виждал по-щастлива мечка. Дори и в рекламите. Ако изгубим тази игра, познайте кого ще изгоня. Не съм медиум. Не е за вярване. Как се слиза долу? Бягството е невъзможно. Този капан е направен от най-злият гений на света. Не ще се измъкне. Тази мечка в транс ли е? Как го направихте? Това е, трябва да му кажем. Ела! Аз го хипнотизирах и успяхме да вземем монетата. Да, казвате, че монетата е в маймуната, която пък е в мечката. Точно ли разбрах вашата версия? Това е истината. Търпението ми свърши. Хващам мечката за рогата. Хайде, мрънчо, изплей маймуната. Хайде, знам, че е вътре. Най-накрая стана. Добре, маймунче, твой ред е. Идва монетата! Моля те, побързай! Джазмин почти стигна! Действай бързо! Тара! Не я хърчи наведнъж. За да спечелиш, трябва да я поставиш в машината, Шугър. Писта! Пълска работа. Уоу! Край на играта! Отбор Масклак печели предизвикателството! Храната днес е предоставена от нашите японски партньори. Рибешки опашки ям-ям! За щастливи моменти, приготвени по рецепта на готвача от Пълна драма. И така, отбор Гиноселак. Време е чрез гласуване да решите кой напуска острова. До вечера искам всички ви на церемонията по елиминации. Отбор Гиноселак гласува. Следните участници са спасени. Джазмин, Скарлет, Тофър. И човекът, който си тръгва днес е... Макс. Какво? Отмъщение! Ще съжаляваш горчиво за това, Крис Маклейн! Малко си закъснял. Болката, която ще ти причиня, ще... Но... Макс няма да си тръгне тази вечер. Я успях да го изплаша. До мен достигна информация, че една певица изпява лебедовата си песен. Съжалявам, Ела, получих анонимен сигнал за това. Всъщност беше омонимен сигнал. Но, се тая, Ела, прибираш се. Да, аз написах омонимен грешно. Не ми пука. Ела си У, Т, И, Ф, А. Спокон на всички. Беше ми много приятно с вас. Не тъжи, Шугър. Радвай се. Добре, ще опитам. Сега поне мога свободно да пея, когато си искам. Това значи винаги. Но какво? Не съм разрешавал музика. Участвах в шоуто и в тази игра. Сърдечно признавам, че бе веселба. Стои пред вас моят лик. Раздяла чака ни след миг. Не! Престани! Дойдох в пълна драма и се справих чудно, знай. Ако не се брои, че си натърти в гърба, старах се много, но с Богом казвам в този час. И всички ще ми липсвате, и даже този дребен гной. С Богом, Христе, в моя сродна душа, но тръгвам към дома. Сега си плащам твърде често игра, заради ще съм изстреляна. Аз моля се да не умра, с гръм да пускам острова. И тя си изпя песента. Изкушавам се да проверя колко души ще се поберат в порадието, но тук са 8. Кой ще е следващият желаещ да надникне в дулото? Разберете следващия път. Пълна драма
Остров Пакател! Обработка студио Профилмс. Тон режисьор Станислав Тонев. Режисьор на доблажа Нетко Гигов. Ролите озвучиха актьорите: Августина Калина Петкова, Десислава Чъртаклиева, Лора Василева, Ралица Стоянова, Сандра Петрова, Татяна Етимова, Борис Кашев, Георги Георгиев, Георги Николов, Димитър Живков, Кирил Ивайлов, Михаил Сървански, Ненчо Балабанов, Росен Русев.